Пепелашка обувките не влиза. Много трудно с тези обувки, какво става? И явно вече от толкова много снимам и ми се подуха краката. Колко е аутфита до сега? Не знам. 10. Не знам. И вече сме в хотела, където ще се приготвяме за нашите снимки на Брунело Кучинели. Айде да правим чекин. Здрасти, къде се намираш? Ето, намираме се в място, където ще снимаме днес за Кучинели. С моите любими Вики, която е зад камера и я хваща срам да се снима. Чакаме да ни настанят още вече колко час. Почти час стоиме тук. В момента се намираме в Бостън, The Newbury Hotel, което е бившият Ритц Карлтън. Ето ги и ключовете точно, вече почнахме да снимаме и те дойдоха. Айде с мене да видим стаята и да се оправим бързо, защото нямаме време да ходим да снимаме. Колко е аутфита? За снимките, мисля, че аутфитите ще бъдат между 8 и 10. Максимално ще гледаме да ги снимаме всичките. Поискахме разрешение да снимаме в хотела, защото има доста така интересен сет. Тази част и ето тук, дясно. Надявам се да станат интересни неща. Станете с нас, за да бъдете с нас през целия ден на снимките на Брунело Кучинели. Може да се намерим стаята. Те са по имена, не. Я да видим сега. Виж колко голяма стая е. Имаме ревю. Виж и парка от среща. Кажи сега аутфита. Аутфита е спортен. Друга марка, не за тази, която снимаме днес. Това е нашия дизайнер Брунело Кучинели. Елайте да ви покажа неговото семейство. Една ето тази снимка. Хоп, хоп, хоп. Hello. Това са двете му дъщери. Това са му внучките. И това е той. Жена му я няма на снимката. Резнахме косата. Прическата направи. Има да взема дрехите. Сме готови за снимки. Това са ни всичките аутфити. Сега ще видим с кое ще почнем. Ето е и първата визия. Отиваме да снимаме. Свършихме с първата визия. Вики остана в парка, защото техниката е много голяма и няма как да се разнася постоянно. Аз отивам да се преобличам и продължаваме с визия номер 2. Ето е втората визия, само че ще бъда с ето тези бутуши. Готови сме и за втората визия и отиваме да снимаме. Ето я и третата визия и айде на сет. Ето го и следващият ни аутфит. Приключихме с четвъртата подред визия.
Хора, много е изморително, защото постоянно трябва да ходим в ето го хотела, ето го парка. Постоянно трябва да се ходи, да се преобличам. А времето е малко, гониме да не стане тъмно. Надявам се да станат интересни неща, защото това е огромен проект. И съм мега excited! Ето я и петата ни визия. Доста така winter vibe. Ето имаме и travel bag. Айде да ходим да я снимаме. Ето това ни е официалната визия. Тези обувки. Вече е почти тъмно, но мисля, че станат пак яки кадри. Вижте, донеска ни и специални power drinks. Да се подсилиме, че сесията продължава. Cheers! Вики, къде отиваме? Последните 2 визии, 9 вечерта е. 9. И после ще ходим да хапваме и приключваме 10-11 визи, 12 колко сменихме, не знам. Аз си нося бутушите, които трябва да ги сложим Ще на ги самия напазари сет. този ще ги Това напазари. ни е последния сет. Предпоследния. Здраве от мен, часа е, не знам, а може би към 8. И вече сме на 7-8 визия. Снимаме от към 2 часа някъде. Морени сме, обаче продължаваме да снимаме. Имаме още 2-3 визии. Мисля, че станаха много интересни снимки. Мисля, че са така доста трудни за изпълнение за краткия период, който имахме. Мисля, че успяхме да направим нещо много интересно. Този костюм ни е познат, ще кажете ли? Този Къде? костюм е от моето представяне на моята книга Аз, която направихме в февруари. Беше така доста успешна, вече изчерпана, няма я на пазара. Но се надявам за бъдеще да направим още такива проекти и да има още книги, да не е първата, нито последния. Все още шутинг. Пепелашка, обувката не влиза. Много трудно с тези обувки, какво става? И явно вече от толкова много снима и ми се подуха краката. Колко е аутфита до сега? Не знам. 10. Не знам. Let's go. Dinner time.